Добро утро, рано-рано, часът е 3:28 и в момента съм се запътил към ЖП гарата. Днеска ще ходя до село Ньофетрилски. Отправяме се към ЖП гарата на град Сливен. Вече съм на ЖП гарата. Абсолютно никакво значение няма с какъв транспорт ще пътувате. Важно е да достигнете до крайната точка и да се изпълните целта. Това е най-важното. И още малко и ще стане време да се качвам на влака. Билета ми до Девня. Отиване и връщане е на цена символичните 18 лева. Дай ми 1 лев да си взимам курсана, не ми стигат. Е, човек, аз вече ти давах пари. Е, виж, има и други хора на ЖП гарата. Посред нощ, къде си тръгнал да търсиш хора? Това е ненормална история. Е, ми виж, почерпахте един бомбон, стотинките дадат. Мисля, че трябва да се доволен. Къде минава, какво прави? Не спре при нас, аз почва отивам във Варна. Той само България, само България, нищо не ориентирано, нищо не казано, никъде не посочено. Пъстат се думите. Само България. Ме изрази цялата линия, докато ти е влака. Берже, берже, пичам те, берже. И така, вече съм във влака и колко съм мръсни седалките. Страшна работа. Първите ми впечатления от БДЖ-то не са толкова добри. Седалките са изключително мръсни. Но това няма значение. Човек, когато иска да стигне до дадена дестинация, въобще няма значение по какъв път, по какъв начин ще го стори. Дали с такси, дали с автобус, БДЖ, дали с самолет, дали с каруца, абсолютно никакво значение. Най-важното е преживяването също да се струва. И е много важно човек да излиза от комфортната си зона. Пътуването с БДЖ определено има доста предимства. Разбира се, цената. Друго предимство е, че маршрута е доста по-пряк, тъй като в момента пътувам за Девня. Девня се намира на около 5-6 км от Ньофетрилски, където е построен най-големият исторически парк в света. Пътя в едната посока ми е около 3 часа и 10 минути. И така, като се замисля с автомобил, последния път ми отне дори повече време. Имаше страшно много завои през Ришкия проход. Разбира се, разходите за гориво са много повече. Човек може да се срещне, да се запознае с нови хора. Контактите са изключително важни. Дори мисля, че са по-важни от парите като ресурси. В днешно време все още има доста хора, които не са чували за този проект, не са го виждали. Немалка част от тях казват, ама много е далеко, 200 км. Но това са оправдания, хора. Значи човек, когато иска да постигне нещо, въобще няма значение колко е далече дадената дестинация, колко е пътя. Не се търсете оправдания, няма никакъв смисъл в това. По-скоро погледнете навътре в себе си и се запитайте дали имате мотивацията да го направите. Берже, берже.
беше, когато мразехте, обичахте. БДЖ, БДЖ. Значи забележете само на какво попаднах. Сканирате кода и съответно предполагам ви за някакъв списък с книги, които можете да четете докато пътувате с БДЖ. Е, това не очаквах да го видя. Още една полезна екстра, от която може да се възползвате. Това са контактите с 220 В. Може да включите лаптоп, GSM и всякакви такива устройства да ги зареждате по време на пътуването. С автомобил това не може да стане, с автобус също не може да стане, така че това е една екстра конкурентна на БДЖ. Времето напредва, часът е 5.59, почти 6 часа, което означава, че имам още 1 час и 15 минути и пристигам до крайната точка, а именно Девня, след което потегам за село Ньофетрилски. Гара Спарухово. И така, още малко и ще има прикачане на спирка по Вевяново след около 2-3 минути. Още виждам онова купе, прозореца не се отваряше, мръсно беше твоето перде и парното не работеше. БДЖ, БДЖ, обичам те. И така, вече съм на спирка по Вевяново. След 10 минути потягаме за Девня. Да, точно така, да. Та, приятели, докато пътувах във влака, си мислях за цената и за стойността. Как това не са константни понятия, а зависят от обстоятелствата, в които се намираме. И докато бях още на ЖП гарата в град Сивен, едно момче, малко, 16 годишно, ми предложи един радиокасетофон за цената от 7 лева. И се замислих как предметите имат различна стойност, и не само предметите, услугите също, абсолютно всичко има различна стойност, различна цена в зависимост от обстоятелствата, в които се намираме. Намирате се в пустинята с любим човек. В раницата си носите злато и няколко хиляди долара в кеш. Водата ви превършва. Много сте жадни и започвате да чувствате как вие и любимият ви човек започвате да губите съзнание. Срещате човек с една бутилка извишна за него вода. Колко сте готови да заплатите за бутилката? Бихте ми разменили раницата си за тази бутилка вода? Разбира се, че ще я размените. В този момент водата е с много по-висока стойност от хартийките и купчето метал. Купето беше вечно потно, но никога не е било самотно. БДЖ. Е, това е влака, с който пристигнах до Девня. Девня, Девня, сега ще направя един престой около 10-15 минути, след което продължавам и за село Ньофетрилски. Девня, Девня, ти си в мен, като гордост, като сон. Знаеш, че нищо не може да му се случи. Да, просто нищо общо няма с градската среда. Абсолютно, не може да се сравни. Да, да.
И в комбинация с исторически парк и с нещата, които се градят вече... Абсолютно, да е във всеки път тиква просто да се самосъхраним като цяло. Да, да. Не, това е. 10 часа, ако иска да е чешко.